Клоукен Дагър в базата. Чакай, снайпера па. Когато кажете сапвам. Петре, дай хилз, брат. Сентри даун. Я да фанем снайпера, я. Да сапна ли? Не трябваше да обърваш, брат. Добре, убихме снайпера, няма страшно. Сапвам. Фак. Време. Хелвай, гледай сега. Бяга от вратата, снайпера кемпи. Аз си казах, няма да спра, докато не ги изчистя всичките, брат, ще меба майката, ще бъдното хакерче малко. Турчин рязане е там, майка му и баща му не го обичат, защото са братчеди, брат. Деба как ще му би инженер. Фанфа ви един скаут отдолу. Скаут. Какъв? Хеви.